Здравейте, приятели! Вие сте с Хора Испания, аз съм Йордан Калянчев. Отворили сме сметка Карол 3, която е нашата съвместна сметка с Димо, където имаме нова позиция от вчера в австралийски долар, японска йена. Позицията е къса и ако мине на малко по-голяма графика, може би тези от вас, които познават стила ни по-добре, ще сетят веднага какво търгуваме тук. Търгуваме триъгълна корекция, ABC, като тя е такава, A, B, C, което да е приключило. Вече имаме връх над вълна А, рязък спад при това. Видяхме веднага след това. И на малко по-малка графика, например на 30 минути, се вижда, че ние с Димо изчакахме една корекция да се случи, преди да продадем, просто за да можем да намерим максимално добър ход. И никой не е казал, че корекцията ще свърши точно тук и ние ще сме оцелили страхотен връх и пазарът директно ще се изсипе. Именно за това стопаният чак над потенциалната вълна C. Понеже тази корекция може да стане и по-дълбока, може дори да отиде до 62% или малко над това, преди пазара да падне, ако изобщо идеята е тази, която очакваме. Иначе, какво очакваме ние? Разбира се, минималният таргет е ново дъно. Виждате в позицията, която сме разделили на три части, сме сложили просто за да го маркираме и там наистина ще затворим една от тези части. Лимит на 89.20. Но останалата част от листата, ако движението се представя добре, може да оставим дори и за по-ниски нива, където да приберем по-голяма печалба съответно. Какво друго интересно може да се каже? Например, при евро-йена вчерашната идея вече отпада. Вчера говорих за един триъгълник тук, за съжаление стопът ми бе ударен и виждаме, че цената всъщност поскъпва. Тоест, ако има триъгълник, той е пробит нагоре. Аз все пак не бързам тук да заемам някакви дълги позиции, макар че могат да се окажат правилни. Просто защото ме притеснява да не би ситуацията да е такава, да имаме една корекция тук А и сега това нещо да бъде Б. Да нямаме нов връг, да нямаме някакъв хубав силен тренд нагоре, а просто още малко цената поскъпне да се изсипе надолу за А, Б, С, т.е. много по-ниски нива. Какво означава това? Това означава този триъгълник да бъде нещо от сорта на триъгълник в Б вълна, т.е. така А, Б в триъгълник, който самия по себе си дори така А, Б, С, Д и ето това нещо да е Е вълна, достатъчно е, след което сега да скъпа пазара преди пак да падне. Това е общо взето накратко, най-големи надежди са ни при австралийски йена за надолу. Лично аз по моята консервативна сметка нямам някакви позиции в момента, просто защото пазара напоследък не прави кой знае какви трендове. А когато пазара няма тренд, лично аз губя. И по-малко сделки, по-добре, докато не свършат тези летни месеци и пазара най-после не продължи стремглаво нагоре, дай Боже. И така, отново ще се видим утре в 3 часа. Успех от мен!